Здравейте, аз съм Дария. Аз съм Дарина. И сме 11 Г клас, специалност екскурзоводско обслужване от професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон. И ние ще ви представим рекламация на екскурзовод. Добре. Здравейте, аз съм Дария Стаменова и днес ще ви разкажа за музеят на градинарство. Нека бързо да направим една справка. Намираме се в град Лясковец, малък, топъл, красив, избушен в полите на Петропавлският манастир град. Намираш се в област Велико Търново, между Велико Търново и Горна Оряховица. Нека се приближим малко повече към музея, за да ви разкажем повече за паметника. Намираме се пред оградата на музея на гордочинското градинарство в град Лясковец. Създаден 1976 година, музеят на градинарството е единствен по рода си в цялата страна. Мястото му е точно тук, защото именно лясковчани първи започват да изнасят знанията и уменията си в страни като в Европа. Извинявайте. Чакай тук на някакъв. Извинявайте. Чакай малко. Понеже пречите на останалата част от групата да слуша, може ли да отидете малко по-встрани да проведете разговора? Да, само ще къде? И там надолу, в град Лясковец, и там надолу е. В Лясковец. Може да отидете там да проведете разговора. Да, бе. Добре, ай, чакаме се тук на центъра. Да. Ами почти тук някакви 15, да. Може накрая по-встрани. Да. Ай. Както казах, мястото му е тук. Благодарим за вниманието. Ние бяхме Дария и Дарина от 11 Г. До скоро! Чао!